Здравейте хора, аз съм Мирко БГ и това е епизод на Clash Royale. И вижте какво ме излезе днес. Какво е това? И аз не знам. Така, искам да бем. И това ще излезе кавра. Не знам това какво е така. Отворен един наран сенък, съм се гледал, на балкира и да е бомбара. Ще донейтвам повече такива. Аз това дик за сега използвам. Добре, нека започваме с битките. Не знам колко битки ще направим. Трябва да намалим малко звука. Когато пуска скелети, да се приготвя тук това. Това е голям. 5 лева. Хил! Брат, той ги пусна на мене. Мина. Това е доста добра тактика, да знаете. Witch Wizard е това. Майнер. Доста демидж бие. Може да взема цяла кола на 9, да, 9 лева. Сега ще се направя моето комбо, вие го знаете. И то е... Това е Джан Скелетона и лучката. Моля се, абонирайте се и дали ще съберем на този клип 20 лайка. Брат, ти вече няма смисъл. Бум! То бъкъмъка. Ето, никой не се го да кача. Ето да пише. Това е гоблин геймплей. Не хора. Хая! Бягай! Yes! Брат, то 100% ще го бием. Това беше нещото, което един мой би направил своя фарбъл. Искам да ми зада. Така. Бъл. И бъл. Там нещо не го забивах, този Джан Скелетон, но ще се изтъпи това бъл. Дай, още един Джан Скелетон, да. Така би повторя. Езе! Няма. Добре, моля целта. Добре. Аз тук и 3 коронки за нас! Yes! Често който е с мен. Той ми донеква тази спирита стабилно. И моля да се влезте в нашия клан. Има свободни места. Добре, лидера се бие. Чинели. Май. Ся. Правим. Той. Добре, този Wizard започна доста да ми помага. Днеска. Това дек сигурно го ползвам вече 1 година. Какъв е този съпратия, брат? С 1000 пъти колко с мене.
Какъв е този запрати човек, бе? Какъв е този човек, бе? Ти нормален ли си, бе? И всички аспирти убиват какъвто и да е левел мини хорт май. Така. Правильно. Ето сега лайфхака върху. Може се отита. Ето лузърт не убие. Сега убих, бе. Гледай го, бе, колко е убил този човек, бе. Тя дължи живе. Он ще пуска. О, добре. Там не завършим се. Трамера. Съм много по-добре. Виж го, бе. Много добре, то в мен нашия скъп майна. Тук на мен наплък. Абе, какви си ги вълнуват? Абе, брат, умираш, бе. Ги мачкаме, хора! И победа! Това беше победа за нас! Той няма легендарки. Май, бе. Да, има, бе. Има легендарки. Вижте колко е опнат този човек, бе. Преди тия строго донейтват. Още 5. Уф, мале. И ако сте гледали онзи клип на римбата, или какво беше? Румпата. Съм направил същата грешка. Добре, че имам с катарката. Бънхайджа! Ударих по него. Ооо! Тия мускитарки са велики. Аре, всичко са. То са електрозър, гледайте колко години ще правят, трябва малко да го намалят. Честно за това. Тъв помп също няма да помня, защото това се бъде на себе. Моето тесте. Ми тестето се пробват. Не са. Скатар! Аре, бе! С скелет точно. О, добре.
Супер! Yes! Моят кум са стане. Бе, просто не! Това! То се лайф как, бе! Вижте го, бе! Една такова... Дай! Ух, да спека! Защо видите? Сега ще сложим картата. Сме направили очи. Що ли карти така? Дотегнаме вече. Даре. Имам хуй. Ау. Загубил се малко, но мисля, че няма по... Също бейби драм съм. Ай, пускам се в тесте. Не искам. Чуй. Там би! Еза. А така долу там стигнала. Добре, сега те трябва да ги убия. Да блокирам. Двамата ги убия. Аз тия всичките, които са били, имат електровизор 2. Бум! Искам магазинчика ти, мразява! Не убивайте. Това не се е за този... Това не се е за